Здравейте! В днешното разяснение ще се потопим в една много важна и деликатна тема – как да подходим с съпричастност и разбиране към предизвикателното поведение при хората с деменция. И нека започнем с един въпрос. Въпрос, който всъщност може да преобърне напълно начина, по който гледаме на цялата ситуация. Точно така. Това е ключовата идея тук. Често тези трудни моменти са всъщност опит на човек да ни каже нещо важно. Нещо, за което думите вече не му стигат. Точно тук е преломният момент. Да спрем да гледаме на това като на проблем за решаване и да започнем да го виждаме като човек, който се опитва да говори. Това променя всичко, нали? Защото всяко такова действие е всъщност съобщение. Съобщение, което може да казва «страх ме е», «боли ме», «объркан съм» или просто съм много разочарован. Това е техният език, когато думите вече ги няма. Добре, тогава как да разчетем тези съобщения? Тук на помощ идва нещо наречено модел на незадоволените нужди. Мислете за него като за наръчник, който ни превръща в нещо като детективи, търсещи истинската причина зад поведението. И какво ни казва този модел? Ами, че поведението никога не е случайно. То е резултат от едно сложно взаимодействие между здравето на човека, неговата личност, средата, в която се намира и, разбира се, промените в мозъка. Първото нещо, което трябва да проверим, винаги е физическото здраве. Помислите, дали има някаква болка. Може би от остро или хронично заболяване. Или пък човекът е гладен, жаден или просто много уморен. Дори страничните ефекти от лекарствата могат да бъдат причина. След това идва средата. Тя има огромно, ама наистина огромно значение. Прекалено горещо ли е? Или студено? Ами шума? Понякога твърде много стимули просто претоварват сетивата. Дори лошото осветление или просто това, че установката е непозната, може да накара човек да се чувства изгубен, дори в собствения си дом. И разбира се, не можем да пропуснем психическото и емоционалното здраве. Тревожност, депресия, страх, самота. Представете си колко е разочароващо да не можеш да общуваш. Всичко това може да се прояви навън като трудно поведение. Понякога дори може да става дума за налудности или халюцинации. Добре, след като разгледахме причините, нека видим как точно изглеждат тези поведенчески съобщения на практика. Може да става дума за викане или дори псуване. Понякога се стига до физическа агресия като удране или бутане. Друг път е съпротива при ежедневните грижи. Или пък отказ от храна и напитки. Повтарящи се действия, непрестанно крачене. Или опити за напускане на дома. Всяко едно от тези неща е сигнал, улика за някаква незадоволена нужда. Добре, щом вече имаме представа за защо и какво, е време да поговорим за най-важното. Как да реагираме? Как да изградим един съпричастен и наистина ефективен план за действие? И така, първата реакция. Преди всичко друго, първо, запазете спокойствие. Един дълбок дъх може да направи чудеса. Спокойното присъствие е ключово. Второ, погрижете се за безопасността. Ако трябва, преместете другите хора, отстранете опасни предмети. Трето, и това е много важно, не го приемайте лично. Помнете, че поведението е симптом на болестта, не е лична атака. И четвърто, опитайте бързо да оцените ситуацията. Има ли нещо очевидно, което може да е отключило реакцията? А сега за комуникацията. Тук начинът, по който казваме нещата, е от огромно значение. Вижте разликата. Вместо да казваме «спри» или «не прави това», можем да опитаме с «виждам, че нещо те е разстроило». Вместо да спорим или да се опитваме да убеждаваме с логика, можем просто да попитаме «как мога да помогна в момента?». Нека не притискаме човека, а да предложим «хайде да опитаме това заедно». И вместо сложни инструкции, една проста стъпка. Само една. Хайде сега да приложим всичко това на практика. Нека разгледаме няколко конкретни, често срещани сценария и какви стратегии можем да използваме. Първи сценарий – викане или псуване. Това може да е наистина трудно за нас, но често е просто израз на огромно разочарование, на объркване или пък е начин да се привлече внимание. Как да реагираме? Първо, както вече казахме, спокойствие. Говорете тихо, с успокояващ тон. Опитайте се да разберете причината. Има ли нещо, което го притеснява? И най-важното, уверете го, че го чувате и разбирате. Целта не е да контролираме, а да покажем, че сме там, за да помогнем. Следващ сценарий – непрестанното разхождане.
което понякога наричаме скитане. Много е важно да знаем, че то рядко е безцелно. По-скоро зад него стои някаква цел. Може би човекът повтаря стар навик, например ходене на работа, или пък му е скучно, или търси нещо, или някого. И тук отново се връщаме към средата. Понякога една спокойна, добре осветена и позната обстановка може драстично да намали стреса и това желание за напускане. Чувството, че си се изгубил или си претоварен в собствения си дом, е силен стимул да тръгнеш на някъде. И така стигаме до най-важното. В крайна сметка, най-ефективната стратегия от всички е винаги, ама винаги да помним, че зад деменцията стои човек. Личност. Да познаваме историята на този човек, каква е била работата му, какви са били хобитата му, какво е обичал, всичко това ни дава безценни улики, за да разберем настоящите му нужди. Да се вслушаме в историята на живота му е може би най-важното нещо, което можем да направим. И тук има един много важен цитат. Много по-важно е да се съсредоточим върху чувствата на човека, отколкото върху това дали това, което казва, е вярно. Защото в този момент неговите чувства са неговата реалност. Нашата работа е да се свържем с тази реалност, а не да спорим с нея. Така че истинското предизвикателство изглежда не е самото поведение. Истинското предизвикателство е да се научим да слушаме какво ни казва то. И въпросът, с който искам да завършим е как всеки от нас може да започне да се вслушва по-добре още от днес.